По-здраво венеца, дъще. В него е силата за цялата година. Трудно е. Днес очите на целия град са в нас. Път за лазарките! Нека носят благодат в двореца! Господи, дай ни мир и хляб. Осанна! Благословен идващият в името Господне! Амин! Да бъде светлина! Не искам за себе си, Боже, а за народа ми издействай милост. Чийто изплува първи, тя ще бъде. Нека водата отнесе всяко зло. Пролета дойде. Търновград ще живее. Цветница не е просто празник. Това е обещание, че след всяка зима животът винаги се завръща. Искаш да правиш AI видеа като тези, които гледаш? Запиши се за курса. Линк в профила.